сини срещу червени, гражданите срещу дяволите, Манчестър Сити срещу Манчестър Юнайтед. Едно от най-големите футболни дербита, една моя мечта да присъствам на подобно дерби и тази мечта, дами и господа, беше сбъдната. Първото ми дерби, Сити победите на 0 от Юнайтед. Време беше за нашия полет до Манчестър и аз нямах търпение. Докато пътуваме натам, може да оставите палеца нагоре, защото ви очаква един много интересен влог и ще оцените целият труд, който съм положил върху това видео. Не бъдете като манчестърското време, което ни посрещна по типичният манчестърски начин с дъжд. Не само дъжд, то буквално лееше градушка. Беше кофти, но някак си успяхме да стигнем до хотела си. Съпуваме се да сме културни. Нямата и да се влиза на всякъде с обувките. Тук се живее няколко дена, няма как. Тук климатика супер, супер, да се стоплим. Хубаво легло, харесваме. Сега за първи път влизам, уж така трябва да е. Нищо, че тук има някакви портфели, телефоните не са толкова важни, явно са бонус. Раницата тук, тук има някаква готина гледка. Готина ли е, аз не мога да разбера. Обаче, както винаги, Манчестър вали. Дори да погледнеш дали ще вали днеска, не знаеш. Най-вероятно ще вали. Затваряме го това сега. Ако искат да се правят някакви по-екстравагантни неща, се затварят тези работи. Но, общо взето, тук мога да се седнеш, да се чилниш. Добре, добре, хареса ми, хареса ми, хареса ми. Тук е телевизор има. Това телевизор дали се включва така в Манчестър. Ого, супер муцка. Нещо друго. А, туалетна има също. Тя е готина, интересна. Остава тук. Ох, мамо, мамо. Мамо, я да видим, хавлийки всичко. Добре, тук хавлийки всичко. Аз като типичен влогър, трябва сега, влогър съм, трябва да отворя и кенефа да се види. Да се види, че има там нещо. Огледалцето да се погледна. Добре, тук ще се поберем ли? Няма как, малко трудно се побираш, ама според мен е окей, нали? Да, да, добре. Мога да се движиш. Може би ще счупим нещо от време на време, ама дано да не счупим, защото скъпо. Най-важното е тук си. Това трябва да го имаш. Това, ако сейфчето го няма, не се взема. Не знам какво трябва да репрезентира това тук, конеца с иглата. Приятно, готино, колкото за няколко дена. Мисля, че ще свърши работа. Тук ще се легнем, ете. Малко телевизорче и колкото да се излиза, да се хори към Етихад и да се гледат мачове. Това е живота. От дълъг път идваме. Идеята е, че телефона ми почти умира. На колко? 26%. Да, телефона ми умира, но контакта тук, някакви три тук чертички, моя има само две обаче. Сега какво правим? Решението е ключове. Ключове. Един мой много добър приятел ме научи на този трик. Тъй, че сега ще го използвам. Той, когато го пъхнеш, не става така, не става така. Не можеш. Просто английските контакти. Контакти. Английските контракти. Ако ми стане нещо, поне ще го снимаме. Ще е забавно. Пъха ми ключа в контакта си. Ако е дядови или майка, го правиш! Не дете! Ти ще кажеш, не е, спокойно, аз знам. Пъхаш. Опа. И сега това вече влиза. А, така се прави. Шао да откъм валката. Пъха ми сега. Работят ли българските? Аха, работят и българските в английските. Да, вече беше станало късно, нямах търпение за следващия ден, защото следващия ден беше дербито. Насякъде из Манчестър се рекламираше това дерби, всички говориха за това дерби. И с доста малко сън, тъй като ми беше трудно да заспа, дойде следващия ден. Много готин ден за дерби. Това е втория път, в който идвам към Манчестър и като цяло нямам търпение за дербито тази вечер. Вие най-вероятно вече знаете какво се е случило и кой е победил. Сините, нали? Няма кой друг. Очаквам Юнайтед сякаш да вкарат един гол, но да, последна прогноза 3-1 и за жалост ние няма да присъстваме в този матч. Да, до стадиона сме, но няма как да влезем вътре, защото билетите са много скъпи, ужасно, ужасно скъпи, наистина не искат да ви казвам цена. Все пак е дерби матч, разбирам го, напълно го разбирам и все пак ще усети Манчестър Сити срещу Манчестър Юнайтед атмосферата, дерби атмосферата в един много готин пъп, наречен Мери Диз. Представяш да има двама, трима Сити фена. Едва ли. Айде да го видим. Преди да отидем към този пъп, обаче успях да си направя снимка с Манчестър Сити легенда, а именно Майк Ричардс, който беше голям печага и доста искрен човек. Трябваше естествено да видим всички играчи как пристигат в Етихад стадиона. Ето кадри от тази част. Okay, everybody, as you can see, the bus is making its way
to the front of the building. We are getting ourselves ready for the 192nd Manchester Derby. And let's welcome our amazing manager, Pep Guardiola! As we await our first player off the coach, let's give it up for Rodri! Followed by the man who loves City, he hates United, Ruben Dias! Following Ruben, we've got Bernardo Silva, John Stones, Rico Lewis. Give it up for Nathan Ake, Jeremy Doku, and Matias Nunes. Following Matias, we've got Sergio Gomez, Oscar Bob, Julian Alvarez, Emerson, Mateo Kovacic. He's one of our own, Phil Foden, Josko Gvardiol, and with four assists midweek, Kevin De Bruyne. Following Kevin, we've got Stefan Ortega-Moreno, Scott Carson. And now the man who's still smiling from his high five of losing. Give it up for Erling Haaland! And next off the coach, make some noise for our captain, Kyle Walker, followed by Manu Akanji. So there we have it. That is your Manchester City squad. It's Derby Day in Manchester, the 192nd Derby. Има към час и половина матча да започне. Отиваме към пъп, тъй като нямаме билети. Имаме за Копенхаген билети, но не и за този матч. Ще бъда на първата шампионска лига, за жалост няма да бъда на първото си дерби. Някой друг път обаче, надявам се, стискам палци. Един час ги чакахме, но се струваше смисъл да ги видиш на живо. Кейти ми беше супер близо до мене. Много фенбой в момента. Голям съм фенбой в момента, но смисъл с тези играчи съм израснал, с тези играчи все още раста, все още се уча и сваща идеята. Просто, да, сега феновете всички фенове отиват към... някои отиват на някъде да гледат матча, други отиват вътре с билети. Но да, доста фенове, даже някои фенове все още гледат от горе. Тъй че, да, ние пък сега отиваме към Меридис, както казах. И ще гледаме матча, да видим там атмосферата как ще бъде. Дали ще има супер много хора. Очаквам между другото да има доста хора. Тъй че надявам се да не е супер пълно, че да не мога да се диша. Да, беше си доста пълен пъба и напълно очаквано за такъв голям ден. Идеята беше, че не останахме дълго там. Защо ли? Матчът нямал да се излъчва там. Отидохме към Etihad кемпаса и решихме да отидем към друга локация, където да намерим матча и да можем да го гледаме. Точно като щяхме да си поръчваме Uber-а, се случи ето това. Хора, намерих човек, който ми продаде билетите, обаче матчът е към 20-30 минута, стига да не ме избавя също. Но да, сега бягаме, това сега да настигнем стадиона и... Играта съм, буквално съм в матча. Влизаме в матча, гледайте какво става, потен съм, майко мила. В момента играят, Сити атакуват. Идеята е, че Юнайтед много защитават, резултата е 1-0 за Юнайтед. Молеца. Мари. Следващото по време тука. Точно за това по време, let's go. Не успях да се взема камерата. Тъй че трябва да снимам всичко с телефона. Дерби. Сити победи 1-0 от Юнайтед. Добре, второто по време съм готов да викам и да ги подкрепям чета. Има още едно по време. Аре, предишът още стои. Фил Фолен, 1-1. Време за обръщалката. Майко ми, колко близо беше човек, всички ме напускаха и изсипах колата, кола фърчи навсякъде, направо хаос. Беше инсейн. Окей, време е за още един гол.
човек! Майко мила. Успях. Някак си отидох на първото си дерби и беше успешно. Беше повече от успешно. Беше прекрасно, брат. Прекрасна история. Футбол е нещо много готино, хора. Наистина е много готино нещо. И футбола хем може да ви подразни, както днеска бяха много Юнайтед фенове. Видяхме ги и наживо. Псуваха си ти феновете и така нататък. Бяха арогантни, защото имаше една завист, че в момента не са те доминантните. Сити фенове, докато бяха спокойни, бяха там, знаеха какво ще се случи. Нещата в Манчестър се преобърнаха последните 10 години. Ама и то не леката, тотално се обърнаха. И изобщо не очаквах, че наистина ще изживея тези моменти с този прекрасен клуб, който съм подкрепил още от малко дете. Не съм знаел буквално как работи футбола като цяло и съм си избрал този отбор. Случил се е Гуеро момента, случил се е Гюндоан момента, случил се е Родри момента. И сега се случват и тези моменти, тези дербита. Преди малко се прибрах, полегнах малко, имах чувство, че заспа, защото не го казах това нещо на влога, но всъщност днеска съм спал само 2 часа. Да. Когато дойдохме в този хотел, доста е удобно. Между другото, не че леглото е неудобно и така нататък. Просто някакси не знам. Сигурен съм, че някой от вас също ще го имате това нещо. Когато отидете в някакво ново място, просто не е удобно да се спи. Не може да спите на него. Надявам се тази вечер да мога да се наспа, но адреналина просто, който получих, отивайки на този матч и самата история, как отидох към този матч, как отидох в първото си дерби. Буквално всеки знаеш, че аз нямам билети, нямаш как да си позволя билетите, бяха много скъпи. Този влог не беше предназначен аз да бъда в това дерби. Не беше. Викахме, забавлявахме се, направихме Боснан и общо взето нещо, което няма да забравя цял живот. 100%. Първото е манчестърско дерби, може би последното, знаеш ли, може да не отида на никое друго, защото са супер скъпи билетите. Историята как успях да взема билетите беше много скечи, супер скечи. В пъба, който отидохме, искахме да гледаме там мача, но оказа се, че всъщност там не дават мача, тъй като явно е много близо до стадиона и естествено около стадиона няма къде да намериш място, къде да дават този мач, защото все пак хората ще искат да си купиш билети и да влезеш и да гледаш на живо мача, няма смисъл там отсреща просто да дават мача безплатно, примерно, да си купиш една биричка и да гледаш мача. Мисля, ще е малко тъпо. Аз от тази гледна точка го разбрах напълно, но смятах, че го дават, да я знам, най-големия бар наоколо и някакво всички са хайпнати, супер много сити фенове там и си викам, сигурно всички отиват там да го гледат, нали, би трябвало там да се гледат.
но явно не се гледа там. Да, не се гледа там. Ако сте Сити фен, не правете тази грешка да отидете в Мери Дис. Поне този мач ни го излъчваха там. Не знам дали по-малките мачове ни ги излъчват. И след това отидахме към кампуса, отидахме към Етихад и се чуихме какво да правим. Чудихме се дали в мониторите ще дадат нещо, голове, нещо, дали ще има нещо. Атмосферата се чуваше, беше много яко, но беше много гадно, че не сме вътре в стадиона. И си казахме, добре, приберем се в хотела и ще намерим някакъв начин да огледаме, нали, с интернет и така нататък, ще се свържим. От телефон ще огледаме, нали, малко тъпичко, но много просто нямаше места около Етихад, къде да огледаш. И напълно разбирам, както ви обясних преди малко. Но се случи един реселър да ни срещне. Точно така, реселър на билети. Той препродаваше билети. Купува билетите на ефтино и ги продава на скъпо. Пита ни какъв ни е бюджета и така нататък и казва, да знаеш, че не са ефтини обаче билетите, и аз го питам колко. И той ми казва 250 паунда. Но там няма, при него няма такси. Пак е скъпо, пак е доста скъпо, защото са в паундове, като ги обърнеш в левове, става майка си и баща си. Обаче, той след това му казах, човек, скъпо ми е така нататък, нали, не съм готов сега да ги дам той, но и той ми каза какъв ти е бюджета. Аз му казах примерно 150 на човек. И пита някой друг до него. Пита някой друг до него и каза 150, добре ли? Дойде при мен и ми каза 350. Уж беше 150 на човек, обаче изведнъж стана 175 на човек. Общо 350. И аз си викам, добре, звучи добре. Окей, навих са 350 паунда. Пак не са малко пари. Отново казвам, като ги обърнеш в лева, са много повече. Тук някъде на екрана ще изпиша, нали, обърнете в лева. Но си казах, да, окей, това вече е по-приемливо, няма такси при него, обаче си мислих, че ме скамне. И той сега ми вика, нали, ще възсканирам, ще въпусна вътре първо, виж, сте сигурни, след това ще ми дадеш парите, нали. И аз реших да му се доверя, буквално не го познавам, ей така, срещнал го от нищото, но знам, че има такива реселъри, чувал съм за тези реселъри. И му казвам по PayPal, може да ти ги пратя, нали, все пак ще дам номера ми и всичко, нали, няма как да скамна, нали, аз няма да го скамна, обаче той може да ме скамни, мене ме е страх сега. И той вика, не, нямам PayPal, можеш ли, нали, през Apple Pay, обаче аз пък не използвам Apple, всички знаете, че аз съм с Samsung. Имаш ли това приложение? Не, нямам това. И си казахме, добре, ще изтегля парите кеш. Ще дам някаква такса там на някой банкомат, обаче банкомата пък не е близо. Банкомата е на 10 минути, пък мача започна. И тръгнахме. Почнахме да бягаме. Яко спринт. И, нали, така приятелката ми е разтревожена, че той ще ма скамни. Казах и, нали, тя да ни тича, защото тя ще на забави и така нататък, все пак е по-бавна, никът почнем да спринтираме, ще стане доста по-бързо. И казах, просто изчакай ни тука. И тръгнахме сам, само с него. Аз съм сам. Може да ме пречака с някакви там. Да ме пречука от бой. Не знам на какво е способен, може да ми изкара някакъв нож, нещо, нали? Аз съм уверен в себе си, че сам ще се справя срещу него, нали? Нищо не може да ми направим. Кой знае кой ще изкочи, нали? Кой знае какво ще ми изкара, нали? Нищо не знаеш. Аз съм в Манчестър и не съм от Манчестър и, нали, идват ми всякакви неща на главата, особено на приятелката ми. Приятелката ми беше много стресната, но той през целия път, между другото, беше много адекватен и ми казваше, нали, няма да скамна, спокойно, знам какво мислиш така нататък, не съм такъв. И когато теглих пари, дори беше отделен, в смисъл беше настрани, беше респектвал, уважаваше това нещо, написах си първата, всичко, изтеглих абсолютно всичко. Чухме, нали, от Етихад, то се чува супер, супер надалеч се чува. Целият Етихад направо гърмеше, пахти атмосферата. И то се чува навсякъде, разбираш, ти само да минаваш около стадиона, направо имаш чувство, че си там. И, нали, чува се супер много звук, аз си викам, някой вкара гол. И гледам, Маркъс Рашфорд е отбелязал гол. И някакво такова гадно ми стана. Сега си викам, аз ще ги платя тези пари, всичко супер. И гледаш, претърпявам най-лошия си експириенс като Сити фен и губим от Юнайтед в този период, доминантния Сити период. И, нали, някакво такова не съм се отказал все още, но си казвам, дали е добра идея. И след това, нали, виждам с приятелката ми така нататък, бърза ми и аз имам раница. Аз съм с раница. Тази раница трябва да остане някъде, няма как да ме пуснат с раницата, защото там не те пускат с раница. Пускате с камерата, примерно, но ако се сложиш в джоба, се скриеш така нататък, нали, с телефоните няма как да не те пуснат, може да снимаш с телефон, но с тази камера понякога имали сме такива периоди. И двата пъти, които съм ходил на жу, вкарвал съм я, но идеята е, че винаги ми казват нещо, нали, скри я тук, нали, да не се вижда той, но и в джоба си я сложи, пък тя не е малка камерата. И си викам, добре, няма да я взема, за да не стане някакъв проблем, защото трябваше да ходим от единия край на стадиона до другия край на стадиона. И ако сте били в Етихад, в Олд Трафорд, в Анфилд или където и да е, знаете, тези стадиони са гигантски, гигантски. Да отидеш от едната до другата точка, да заобиколиш целия стадион и да се върнеш, отнема доста време. Имаше и строежи, което трябваше да заобикаляме още повече, защото реновират някои неща в Етихад, сетиха са. И майко мила, опитвахме, питахме някакви заход дози, нали, по пътя, дали ще го вземете, нали, ще ви платим и така нататък. Не. И бягаме, разбираш ли, аз вече бягам, нали, такъв, викам, днеска е workout day и он я се изморил такъв, вика, не, спри такъв, вика, не мога повече, ама и той не иска да ме изпусне, защото той трябва да си продаде билете, мача е започнал, той няма как да не си продаде тия билет, защото иначе загинат тия билети, няма на кой да ги даде. И е видял, че аз съм готов да я купя, готов съм да вляза за второто по време там, защото и аз си вярвам в отбора, брат. Някакъв такъв, за хубави места бяха, много
хубави места бяха. В смисъл, вие видяхте какви места бяха. Уникални места. И надъхах се. Казах си, Манчестър Сити играят много добре второто по време. Не се отказах, човек. Отидах, сложихме всичко. Отидахме на мястото, мина доста време и влязахме към 30-та минута. Забавихме се 30 минути, нали, да теглим пари, да заобикаляме стадион и всичко. Краката ми, леш, бягане, бързо вървене. Майко мила, записвам се на маратон утре сякаш. Е, тая раница за малко да ни попречи да видим края на първото по време, но справихме се, нали, оставихме раницата, всичко наред. Побягахме още веднъж, заобиколихме, срещнах се с приятелката ми и така нататък. Оня всъщност каза, взими с парите в ръката, искам, нали, парите да са ти в ръката. Ама такъв респект, он ни каза, взимай с парите, нали, в ръката. Той, но и трябва да платиш. Много уважителен беше. Наистина, хора, наистина беше, направо се очурих. Имам чувство, че ма сканва, обаче пък много уважително такова. Си викам, няма да му дам парите. Докато не сканира тези билети и ние не влезем навътре, нали, не е сигурно, че сме окей с всичко. Няма. Сканира единия билет. Тък, стана. Подава си ръката отзад, за да му дам парите, защото аз няма да му дам парите иначе. А пък, доколкото знам, мисля, че е нелегално така да продаваш билети по този начин. Реселерите, нали, затова го правят малко по-тайничко. Затова няма да му показвам лицето или някаква идентичност или така нататък. Защото в края на краищата, да, не е позволено, но той ни помогна пък да изживеем нещо невероятно, нещо незабравимо. Така че няма да сканвам той, който си мислих, че има скамни. И втория билет, сканва го, тът, не става. Сканва го пак, тът, не става. Бута ми ръката да му дам парите. Викам, скамна ма. Щеш да му пусни сам. Искаш пари за два билета и щеш да му пусни само мене. Смисъл, само за един човек. И не става. Завъртя на друг билет. Тът, тит. И стана. И веднага му пуснах парите. Бях готов, като видях, че търси още един билет. И бяха един до друг уж, но всъщност бяха един за друг. В смисъл, отпред и отзад. Но ние бяхме прави през цялото време, така или иначе, защото мача беше супер динамичен, супер епичен. Така че няма значение къде сядаш, ти си прав. Много точен беше. Дадах си му парите, влязах си. Също му дадах 290, защото трябваше да платя това да сложа раницата, защото бях изтеглил точно 300. И 10 паунда трябваше да дам за да ми вземат раницата. И трябваше да му дам 290, но то няма избор. Той вече е готов, смисъл. Няма избор да ни приеми, да ни вземи, той е готов сигурно. Ако бях му казал, трябва да ти дам 200, защото не мога, не искам, изпуснах половината мач, сигурно пак ще се съгласи, между другото. Аз така си мисля, защото трябва да продаде тези билети на някой. Нямаш как да търси друг, аз бях просто готов клиент и нямаш смисъл да си губи парите, тези билети строят към... Не съм сигурен, но мисля, че си 80 паунда. Не, може би по-скъпи всъщност. Но в смисъл по-добре да се вземе парите, отколкото да изгорят. Сега не съм ресейлър, не знам как работят всичките им тактики, всичките им схеми, но останаха нещата. Влязахме вътре, търсихме с местата, не се намерихме точно местата, 300 минута там, 30 нещо, играят, хамът изпуска на празна врата, глупости, драми и оттам вече нататък знаете какво се случи. Видяхте емоцията, видяхте ми реакциите и така нататък, видяхте колко щастлив бях и надявам се и вие да сте били щастливи с този влог. Дами и господа, това беше моето приключение в Манчестър, поне първите ми дни. Защото аз си мислих, че няма да отида на този матч. В смисъл, мислих, че усетя атмосферата отвънка и така нататък, от пъпчето, но всъщност аз бях на този матч и беше велико. Но ще бъде още по-велико, когато отида и на първият си шампионска лига матч. Идва, цъкайте палец нагоре за този влог. Благодаря, че подкрепяте канала. До следващия път, пичуе. Чао за сега.